Здравейте, мили хора! Време е за следващото видео от тази серия, в която ние се запознаваме с терапиите в Анара, в случая ребалансинг с Бояна. И следващия въпрос е как работи ребалансинг и какви методи и похвати използва вътре по време на една терапия. Може да ни разкажеш? Да, разбира се. Ребалансинг работи през тялото, през връзката с тялото. Телесно осъзнаване. Ние в нашия ежедневен живот сме изключително откъснати от своите инстинкти и от своите усещания. Така че ако в едно защитено пространство тази връзка бъде възстановена, ако човек може да преживее тук и сега чистото усещане, това дава много виталност, това дава една голяма сила. Иначе ребалансинг е синтез. Синтез от различни техники и похвати, краниосакрална терапия, остеопатия, трегеринг, фелденкрайц и ролфинг, телесна неурахианска психотерапия, защото той е създаден. Това е ошотерапия, създадена е в Пуна, под негово ръководство от негови западни студенти. Всеки специалист в различна сфера. И те са избрали от тези методи онова, което да донесе катарзис, онова, което да събуди отново живота в човека, да тръгне самата жизненост. И разбира се, включва и един по-майндфул подход, едно друго разбиране за тялото, че то е съвкупност от различни реалности, че нашата психика не е нещо отделно, че тялото също е душа. Разбиране за енергийния поток, за медитацията. Така че бих казала, че среща на изтока и запада има една част, която е много практична, много прагматична, друга, която е мистична, ирационална и дори магична по въздействие. Да, защото всъщност, ако правилно те разбирам, го има метода е повече през различни методи, които са по-западни, ако може така да ги наречем, но всъщност това, което отзад ги сплотява, сглобява и всъщност е работещо и то един вид задава тона, е всъщност свързано повече с възприятието на индийците за човешката природа и за това, че ние сме много повече от физиката, но тя все пак е проява на нашето съзнание и на нашата душа и затова всъщност влиянието да минава през тялото към съзнанието. Абсолютно. Много добре го опакова и го изрече. Значи можем да продължим и към допълнителния въпрос днес, който е как протича един сеанс. От всички тези похвати, какво, кога, как или просто да ни въведеш? Да, с удоволствие. Първо въвеждам човека. Има кратко интервю, разговор, което трябва да разбера заявката, защо е при мен и да взема информация, колкото може повече информация за как се чувства, дали има напрежение, дали има страх, дали има умора, дали има любопитство, дали има гняв. Да интересувам се дали има физически травми. Добре е да е минало време от големи операции, счупвания, да са минали 2 години, защото е противопоказно. Включва много мобилизации, които, ако има зарастваща кост, не са подходящи, не са препоръчителни. А след това има прочит на тялото. Човекът застава пред мен и аз разглеждам тялото по един щадящ, неинвазивен начин, разбира се, за да видя къде тялото говори, къде има напрежение, къде има асиметрия, някакси тялото да подскаже къде да работи. Разбира се, ако човекът е твърде притеснен, ако е твърде уплашен, ако е видимо, че не е комфортно да застане пред мен, защото е изключително уязвимо да бъдеш пред нечий поглед. Мога да без никакво притеснение да пропусна тази част, след което човекът ляга на кушетка и аз работя с тялото, работя с мобилизации. Работи се с облекло или е нужно човек да се съблече? Аз бих предпочела да работя върху кожа, но в някои случаи работи през дрехите. Пак ако човек е много уязвим, ако е много притеснен. Ако работя върху кожата, както при масажа, мога да работя в дълбочина с дълбокотъкани техники, но ако преценя, разбира се, спрямо ситуацията, спрямо човека, спрямо индивидуалния момент, мога да пропусна това. Моето желание е да дам една индивидуална грижа за човека, за индивидуалния човек в индивидуалния момент. Точно тук и сега. Така че като един добър шивач ще направя една добра бутикова дреха.
Да. И да, работя с тялото, като през това време оставям в диалог с човека, който е дошъл при мен. Ние може да си говорим. Разбира се, разговорът е насочен към това какво усеща в момента. Каня го, него или нея да диша, да търси информация. Също съм отворена за всичко, което има да ми каже. И да, когато сесията приключи, давам малко пространство за покой, след което моя грижа е човека да се изправи много внимателно, защото се получава едно много дълбоко подтапяне, някой път релаксацията е много дълбока, човек може да бъде замаян. И то не е само релаксация, но се генерират и вътрешни преживявания, които човек е важно бавно да се изправи, за да може да се освести. След което чаша вода? Да, винаги е препоръчително да се пие вода, фасцията обича водата, така че да, водата е елемента, който ни оцелостява и физически, и символно, енергийно, така че. Да, и с това сеанса приключва. Да, сесията приключва по този начин. Добре. С евентуална препоръка, понякога давам домашно за вкъщи, някаква мъничка практика. Добре, много благодаря за това споделяне. С това приключва и днешното видео.